Здравейте! Багерчето от най-малкия модел 1 тон E10B се води. Интересното при него, че днеска се докара тук в сервиза да го прегледаме. Минало 2 км копало оптика, копа и зарива. С планировъчната кофа явно зариват оптиката. Горе-долу е добре. Сега клиента каза, че е много доволен. Според мен не е много работата за това тракторче, за това багерче. Просто е прекалено. Това хоби багерче. Тук сме откачали седалката, за да може да имаме достъп да прегледаме. Трябва да обслужиме. Имаме тук леко, ще оберем, имаме малко луфт. Така да се каже, ще попрегледаме технически връзките, да няма некъде разхлабено, некъде да нямаме така излишен теч. Помпата на пръв поглед си е така, що года наред. Тук имаме охлабени болтове. Тамате, къде се държи гърбото, има охлабени болтове, ще ги стегнем. Помолиме просто да го прегледам визуално. Едната верига, не знам коя беше, да, тази. Ето, вижда се, по-хлабавичко е веригата, така че ще я натегнем от тук. Да не е така. Пак казвам, според мен фирма го купила и копът полагат оптика, което е доста така като километри. До тук са за колко месеци, половина ли има, знам ли преди колко време го взеха. 2 км са ударили, каза, и били доволни.